Потребители на YouTube, аз съм JustWork.bg и както знаете, както сте разбрали от заглавието, днес ще играем Агарио. И днес, както виждате, си споделил името JustWork.bg, иначе беше Fitbit. Мисля, че ще ми донесе повече късмет. Поне така се и да видим. Този иска сигурно ме изяде, но сме еднакви. Но да го заде. Дръж него. Не мен. Ела тук, ела тук. Не, ние сме еднакви. Нас иска да ни изяде. Няма да стане. JustWork.bg повече ми върви, както виждате. До сега не ме се изяли. Оп, там идват май. Но това ще ме изядете. Да си чува. Не искам да ги изявам, но той не дава. И той ги изяде. Но едно остави, но това е за заблуда май и не изяде. Ето ви, виждате ли тактика? Уменно. Вече му се вържи. О, супер! Този път го прецакахме много здраво. Хайде, видим бе. Стерн. Мерси. Как се казваш? Няма да гледам, защото ще ми изядеш. То се пръсна за мен, но не можа да ме изяде. Днес ни върви. За сега не. Хайде баскетбол на топка. Видва, но няма да му завършим. Нали така? Дяволите. Нищо, за сега сме добри. Само 2 пъти. Ни изядоха. Следващия трета път. Не, супер. Мътнахме си под носа. Те не можаха да ми изядат. Защо не в една мен бе? Просто някак. Мерси. Продължавайте в същия дух. Не, бяга тук. Чезвай, казах. Тиела. Фиднима. Фидми. Не, фидми. Фидми мага в края. Ела. Хайде да спълнай. Ето него ще фиднеш, а мен няма. Ами такъв е живота. Супер, мен не ме изяде тази. И аз ще идвам. Този. Бягам от този. Дяволите. Окей. Няма да ли? Пак за малко ще ще. Такъв лак обаче е. Вау, то се пръснал. Защо се пръснал? Сега той ще го изяде целя. Те май стим.
Лага се, завърна по дяволите. Казах, че се е оправил. Няма да те идвам. Футбол. Как му се вързах. Да видим колко минути станало. 6 минути. Ще играем докато 10. Да бях малко голям, как ще да се сметне в мен. Уау, то се идва там, но ще прецака някой. Що сега не фидвате, не искате да ми задете? Не мога да разбера. Така. Лага от тъпата игра. Вау! Искате ли да си пръсна? Ей, че тук имаме. Пръснах си. И той ме изяде, и той ме изяде. Това не беше добра идея. Валят се да поедисват. Така, това ще е последната за този епизод. Надявам се, ако е така, харесайте го и се за мен. Оставете някой коментар, че разбира се. Италия. Заповядай в моя корем. Не искаш. Аз не искам на Джумбо да се оформя. What? Бягам тук, бягам. Не, това няма да стане. Играта е толкова бързо. Тук ми се стори, че някой влезе на Джумбо. Вау! Хайде бе, Джумбо. Не! Това ще е всичко за този. Надявам се да ви е харесал, който се абонирайте за мен и чао!